Ok, prijatelji, zdrav. Dneska ще изиграем... ще играем... Пардон. Играта NecroVision Lost Company. Или... Да, Lost Company. И тук с мен е Вампира БГ. Или както аз се му викам Жигаско БГ. Да. Сега ще намаля тук звука, че е някакъв... Много досаден. Не, плюс той няма мочи да ме... Чувате. Сега тук зяпам и... И... За, това бе... Зяпам и... Зът на България... Гласът на България. Те, започваме играта. Start new game. Recruit. Понеже ние знам що за стока е... То за стока е. И сега тук някакъв ще започне да чете бележка, тъй че оставям го да го слушате. Само дета с не го чувам. Да, и честито на финалистката Ния от гъзът на, гъзът на България. Тя спечели току-що... Да, бе, това бе там, предаването. Спечели го, да. Обаче, явно толкова съм намалил звук, че сега не си чувам моня да плещи. Да, не го чувам. А трябваше това да плещи. Вампирчо? Ти какво правиш в момента? Чудя се ходя се изцеля. Например? Ми колеба се игра, която не съм играл никога. Например? Ми не знам, чудя се. Ти та Half-Life колко пъти си играл? Ах, Half-Life повече. Между другото на Half-Life видях една Half-Life двойка, двойката, тя е ужас, напълно ужас, в някакъв затвор под земята ли беше, абе не помня какво беше, ама я видях, що за стока е, наистина не бих е играл, тя е, просто е, бая странна, бая е страшничка, не се видя. Наистина, е плюс той едва ли ще ми тръгне с толкова график. Да и малко нова ми се вижда. Ех, е, е гад играта. Ура! И сега те тука. Мале, каква е тая игра, бе, човек? Дай сега. Може да се изцеля. Options, той да го оставим на 15. И ето и на 15. Така. Ма тя е супер леката, бе. Добре, брат, просто разбрахта. Само си го говори на ум, си размишлявай. Ка, сега къде сме, какво сме, що сме, какво е това? Primary objective, meet with a field management and the cure. Еба, то ли ти бе да уеба? Еба си якото. Ка, use the WSD and the WSD to case to move, okay. Вече ги използвам, ама един въпрос, що е толкова бавен. Майко, тук има... А, what the fuck, поза тук? Я! Като тръгна да бягам и... Някак си много странно бягам. О, охо! Що се обесила, мой човек? Е, жалко. Мир на пръха ти. Това е това тук. Кис тия варели, кой ми ги хвърли тия варели? Кога някой ми ги фърли. Еля, еля.
Няма ли да мрежа? Мога ли да му цапна главата? А, това пак жив да го еба. Кво? Е, че... Играта ми е интересна, графиката не е много яка. Абе, кой това е стик? Стик гранейт, аха. От уния гранати. От уния гранати, сетих са. Кои са тия гранати? А, what the fuck, графиката, защо е така? Знак си много странно, уважаеми зрители. Медиум, а да пробваме на хай да видим какво стане. Хай, хай, аплай. Тей, а да видим сега. Ми, то пак същото. То пак същото, уважаеми зрители. Пак не е много. Често гледайте го, той просто като скокни има някакъв джъмп. Това. 16 октомври 1916 година. Тъй, до тук само това счетах до някаква станция. Така, нататък обаче сега не мога да разбира сега 9 ли? Ай ли е? Кво е? Текинци... Нещо си... Еми... Мисля, че май ще да прочита после, ма... Звука нещо ми се бъгна. Сега няма звук. October the 16th, 1916, on some godforsaken station. They can't say I didn't try. It spread so fast. After an hour, I was the only one left. 1 hour! We came by train, fully equipped. The boys unloaded their gear and started looking for a place to assemble. But those wires that came from the ground... They took some of the men. Others were victims of the plague. What hope is there now? I'm as good as dead already. The ammo is on the other side of the station. If anyone is reading this, go back. Go back now. Remember, they nearly always stay in one place. И в този цялото аз нищо не разбрах, защото не му схванах смисъл. Първо на първо. Обаче нещо... Опа! Обаче нещо аз ще сменя пак графиката на медиум. На лол пак? Как ли ще е на лол? Айде да пробваме на лол, уважаеми зрители. То... Ай, лол! Ми, лол си е абсолютно същото. То си бавен. Дали ще се оправя в тази игра и като спринтвам виждам размазано. Окей, разбрахме защо какво трябва да се прави в тази игра. А, то не беше ли умрявата уеба? Ще не виждам толкова бъде. Ай да мреш! Ай да мреш! Аре, бе, тоя пистолет, що не стреля? Хай да мриш! Аре, бе, мри, бе, да те еба! Аре, бе, мрази зомбита! Аре, мри, бе! Аре, бе, побрати ме! А, къде съм? А, what the fuck? Шет, не мога да се измъкна от тука, бе! Ей! Аз тега си има държал, бе, тъпте. Умре ли, бе? Аз си размазан от това, бе.
значи. Рикочко. Дали няма да станеш, а? Обознали ли се? Pathological symptoms. The plague spreading even faster than we thought. It's here. Press middle button to perform a melee attack. Melee. Ох, мамо. Чай сега. То носи някакво желязо за щит. Аз ако се обърна срещу него. Аз ако се обърна зад него. Press left control to kick and push enemy away. Ето е малко невъзможно, защото аз не отивам в близък бой. Айде бе, ти имам пистолета. More infected men. What the fuck? But their symptoms don't look the same. This is chaos. Shit, бе! Ай, господи! Ака бе! Ей, те като стане за масло, нищо не виждам бе да го еба. Аз дори не мога да им целя главичките, ако там трябва да се съсредоточавам. Апта ми се стои. Ай, сектир бе, педал с точилка, откъде се появи и ти бе? Айде... Айде... Аз стои изобщо няко... Смятам за ужас. Аз стои някаква... Сага с бой на зоната. Какво да няма загубиха. Уф, тази ръка ми скара къла, бе, майка му става. Я зика майка, като мен е до мен са. Че е какво стана, че има и с... Вие какво сте това сега? Хедшот. Окей. Май се справим с хедшот.
трети хеджок. Това поиде се за Дебъл Кил. Моля още. Квадра Кил? Стъдайте, уважаеми. О, Machine Gun Hedgehog. Е, брат, май свикнах. Майка ти, пред мен ли се спавна, бе? Machine Gun Hedgehog. Е, брат, аз тук с тия Hedgehog ти направо. Ставам, бе. Ставай, ставай. Какво трябва сега тук? Чето не разбрах в тази игра. Аз разбрах. Не знаеш какво разбрах? Само хепчот. И аз и тия гледа. Майко, моята ръка. Пак. Майка ти да е бъл. Унеска. Извинявам се, уважаеми зрители, за цинизмите, които в момента чувате. Че ти откъде се появяват отгоре някъде? Браскетите си тя. Това ли към по-далечните или по-абе? Това са тълпи. Сам ли си в играта? Да. За жалост. Но съм канати. Моята и аз ще бъда сам. Ако цъгни изобщо. Значи аз съм голям тъпанар, хвърли граната точно по себе си. Познат. И гадо, нямаш патрони и да ти зарежда пистолета в последния момент. Дай хеджот, дай хеджот. Сега е то, тога даже не може да се стреля, честно ти кажа. Не, е само двама са, така ми се мисля. Сега в този момент да ми дойде някой зад. Ту! Зад мен е направо ще се спиши чакато момче да чакам. Що като? Тей! Сега какво правим? Нека краченца, речички, колички се разхождат. Шет! Да фърля храната пред себе си. Братле, много си зле. Перфектен. Ай тази маска е. You pick it up. Ай тази маска е. You pick it up. Газ маска. Маска за газ. Тук е брат, че е нещо. Амо. Как патрони са били. Патрони за штатрони. Може би да са 100 патрона. Баба Дона. Това да е. Ех, уважаеми зрители. Ей,
Лусиан нещо си... Това е просто инсталация има. Героят да ни цяло за знак. Абе, че пък откъде се взема? Лусиан Волен. Значи това се води Лусиан Волен. Да, не си чук господин Ванс. Тук има някаква подвижна количка, да не има къща плюс. Чай да се намалява с малко пъсмици. Маци, аз тук влизам, ама... Това се задъхва. Добре, как да я спрашвам така с маска? Аз не разбрах много. Вие се скачам, отвървам чай, видим всеки с контролите тук, бе. Едно. Чай сега. C, скачаме шифта така, P, пауза, F9, Quick Load, F5, Save, Say to Team, имам някакъв Team, Say to All, може би имам мултиплеер, Screenshot, F12, Voice, Message Town, V, така, WSD, така, добре, Combat, пробвам сега тук нещо. Weapon 1, 2, 3, 4 с числата Fire, Left Mouse. Alternative Fire Zoom, Right Mouse Button, Air, Next Way Weapon, така. Kick, Left Control, Melee Attack, Middle Mouse Button, Adrenaline, Left Out. Ще пробвам. Гранада. Гранатка Г. Специал атак Q. Сега ще видим. Така. Weapon switch приоритет. Айдем сега. Значи. И специална атака. Майко, ужас. Дупо е за граната. Ами, това е за тъпата маска, ако трябва да я се знае, за мак и изобщо. Това маска искам да я взема. Добре, как да си я туря? Маската да е останала пак е тук. Не, няма маска. Нещо. Как да сложа маската, момче? Да, не искам да видя примерно. Нещо, което няма да е примерно маска.
Options. Controls. Screenshot сесия Combat. Альтернатив. Нищо няма ли така? Зомбите ли убиваш? Нищо кло. Ама аз толкова и знам. Не рачай сега. Специал атака. Q. Каква е тази специал атака? Нищо не видях. Те, кое има сега тук? Alternative, Delete, None and Page Down. Delete, аха, това са другите бутони. Така, Weapon, така, General. Не трябва има някакви врач. Те, F9 е туи. Окей. Tap a display objective. Say to team screenshot. Space. Ме как ве, братче мой? Чакам. Заради няма да е лошо. Ето, нали? Къде съм сега? Къде съм сега? Къде съм сега? Какво става тук? Защо не мога да се вижда? Защо? Какво? Къде? Как? Защо? Заради го по-бързо. Моля ти се.
Ай, ще трепе тук бала ми. Уважаеми зрители, тая игра не е много интересна, честно ми казвам. Тей. Сложихме противогаза, противогаза. Желязко избяга. Той е звук нещо, но ми карец коста, тук кой гърмил е да го гоеба, майката да го гоеба. Кой гърмил е? Що не виждам тази маска, честно ми казвам. Кой стреля ти, бе? Идвам с мир, бе! Идвам с мир, бе! Та с мир идвам, бе! Е, бата, скелета по джапанката, бе, бе! Ей! Един отрепан, остава още един, и тук имаш някъде. Сега в този момент зад някой към и дойди. Е, бате! Ти направо мачакалиш. Айде, бе, айде, бе, айде, бе. Дай му, бе, дай му, бе. Ама така... Кажем сега, кой е властелина на оръжията тука. Да му кажем на батката, кой е властелина на оръжията. Та врата, аз не мога ли те разбира, дървай, бе? Добре. Добре, научихме се да разбираме врати ли, майка? Ау, ау. Кой има тук в този шкаф? Тук да няма да намерим зарзавати. Те на... Баба Тонка. Това пистолет, както го беше вдигнала и те направо ми изкара къл. Ама тук сега, какво е това? А, така, я, дай, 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 дай. Ох, майко. Какво е това, бе? Секрет. Нещо се. Ох, майко. You picked a big ammo chest. Естествено, нучите е big ammo, бе. То няма с малки амовчета тук. Трябва да питам някой вари след мен или аз те правя. Защото нещо звука не ми вдъхва много голямо доверие. Като това моля да му пъсна гусловичката. Една гусловичка да му направи или не. Не успях. Ай сега, какво правим след това? Ритаме вратата, нали? Та врата нещо има и не стана. А пак. Спритай. Тук движи ли са с тия звуци, не знам, ако и това пришуче. Я, метки, тоест метки, малко мязаше на труба с... труба с... заедно, труба с... цемент. Тъй, тук, уважаеми зрители, няма нищо интересно, тъй като за вас, доколкото мога да виждам да... Трябва малко да позабягаме да видим какво ще ви взема нататък. Аем сега, другият дойде от и тук имаше нещо. Врата на това. Е, вижте, метките мязват като труба с цемент. Но няма какво се оплака, ако не е. А, играта ми е наполовина. А, разбирай. Тебе та търсих, теб та нямаше. Ходих до едно място, след ли няма да кажа какво е то? Не ти казвам. Но играта след малко ще е готова, едно църни. Рече, аз тук с това се опитвам да се оправя това върви като пиян пейчо. Споменавал съм на митачето, коя е играта. Те сега врати тук. Могат ли да се отворят? Ако не могат да разбия, не могат да се отворят. Боже господи, то се са като момиченци. На тази гледище тавиш поредица. Май. Да, но има гледаемост.
тук някакво фенерче, нещо, зода. Оставете коментар отдолу с надпис. Искаме още от тази игра. Аз като ти гледам каква е тази игра. Checkpoint! Saving progress! О! Help the surrounding Germans. Ако са ти германци? Да питам аз. О! The youth of today, brave, stupid, and can't survive without an old man's help. Oh yes, I've missed the feel of cold imperial steel. Okay, имам само един проблем. Какъв? Аз ако оцелен не нещо се стои, вече и добре. Значи трябва да помагам на германците, за да избиваме тук някакви си зомбите пак, така ли? Обаче, щеш да е по-бърво, ако това бягаш по-бързочко и по-не така... да са калтика. Къде са тия германци, бе, да ги е? Аба, батка, не знам. Бате, от тук някой ме хвърля, оръжие път. Видяваме какви да са германци, сега са един съжитавам с това. Ай, си позърди малко това. Оля, майко, тук с тия бавни оръжия. Майко, това ми лети патронче, по патронче. Ти оръжи, че майко ще получи инфаркт, брат. Къде това? Къде си тя? Ууу, хедшот! И ми списа някакъв бел. Джинг... Жигъл бел, нещо такова. Джигли бел, нещо от сорта. Come on, quick, this way! The barricade won't hold unless we help them! А, добре. Be careful! This disease is sending some of our boys insane. They're firing at us for no reason and... Значи може да се вижда по-кубов в тази игра. Наистина, значи може да се вижда по-кубов в тази игра. Чай сега, чай ги спотрепа, че направо не се там интересно. Значи не може ли графиката да е такава хубава и изчистена, а не някаква мутна... Значи... Просто графиката е според сегата. Не да разбирам. Де, аз обаче си запазвам снайпера, защото ми харесва. Значи, що ме викаш да дойде с тебе, приятел? Но ми кажи на къде съм да дойде, защото... Аз не го знам, пътя в дяхта. Идвам. Пак той кълтика ни е, кълтика ни е. Де. Damn fool! Are they all just raw recruits? Seems like they need me more than I need them. Come here, man. Come on, fire the door. Ah, this is too much to survive. What are you doing? Where are you going, man? Shh. Значи ухапят ли ме, има някакъв вид зараза, те ли да разбирам? Да. И виждам така размазана. И докато не ми се изчисти за... Та зараза... Аз ще виждам размазано, докато не умра. Така ли да разбирам в тази игра? What the fuck about the... that glitch? Значи, окей, ако е така самата игра, е тук трябва да си извадя снайпера. Айде, вади снайпера. Дай сега хейт. Много повече ми харесва. Обичам снайперите в игрите. И аз. Какво не переш хейтът? Да носите от моите... Кажете ми, че сте от моите, моля ви са. Не сте от моите ли ме? Стига, бе! Ай, ви имате величина, бай, ба, майката!
аз вас ли защитавам тук или е себе си? А, значи си имал помощниците или? Не знам. Нищо не знам. Се опитвам да разбера. Фърлят ми граната, фърлят ми граната, познай кой няма да избегни. Кой? Аз, кой? Аз... Къде си, къде си, бе? Значи... Играта много ли е страшна? Страшна не мисля. Просто е някаква... Че аз... За кой ти е моята подкрепа тогава? Мислих, че е страшна. Тя била някаква си... Някакви човек, разбираш, графиката е някаква мътна. These aren't the same as the others. Познато чувство. Something much worse is happening here. Се оправя. Айде, аз пък тук се глича в някакъв реактор да бе. Аре, бе. Аре, джъмпа, бе. Е, бачи джъмпа напред това. Айде, аз пък се глича малко. А, поправих се. Така. Значи графиката на момент става мътна, на момент става нормална. Обаче повече ми графика е нормална. А това се случва след това, не знам си кой. Лапа има заразява някакво нещо, знам ли. Аз изобщо не слушах тази. Аре, то не може да бяга по-бързо, аз ще бягам по-бързо от него. Наистина, ай тая игра, бе. Ме так, за какво изобщо е изцелил? Ай тук тази барикада, бе, игра сега да ме пускаш. Вика, за какво изобщо е изцелил? Мислих, че някаква яка, гледах уж трейлера. Зареби ме, ама... Зареби те, ама само на гледка. Ей, кой има тука? Тука даже... Ей, кой има сега тука? Тук има някакво нещо като машина, като компютър, ама не е компютър. Трето кое? Какво сега? Нещо станцията? Deus Ex Machina. Thank God our engineers are better than our soldiers. Сега аз какво трябва да направя тука? Някой да ми каже аз какво трябва да направя тука? Ще е много добре. И аз не знам. А, сега графика... I'd better go in there. Not that they'll be much help to me. Къде трябва да хода сега? Find the control station and така. Help the surrounded. Те е помогнал съм. Пример и objective. Meet with Field Marshal and bring him to kill. Join with the rescue soldiers. А, той вече става. Чем при другите солджери. Join with the rescue soldiers. Става, съгласен съм. А, има фенерчика в тази игра или? Момента им си. Да, фенерчи ще видя как пред ни гущира тук. И време е да се забъркам с нещо. Аз тук се забърках с някаква пустотия, честно ти казвам. Ама при мен явно няма да е. А те тук това вървеше без глава или беше с глава много минути. Обърна вниманието. Плей. Аз съм вътре. Айде. Играта е жестока. Годината е 2012. Machine Gun, Headshot. AMD. Кой е най-добрият по хедшотите, бе? Точно така. Кой ме стреля, бе? Кой ме стреля, бе? Да го е...
тук има вода. Кажи главичката. Ау, точно така. Благодаря ти за главичката, моето момче. Има ли още, бе? Че ай си презаредил оръжието предварително, че то тук стои и бавно зарежда. Ще направя 8 епизоден клип. 8 епизоден клип. Ти ли какво казах, бе? Ами так, откъде си пръзва? Ти си намали звука? Контролния панел, откъде е край? Закъш на Escape, Control, Options, Matka, Function. Готово. Къде се гледаш за управлението? А? Къде се гледаш за управлението? Не би трябвало да се води контрол с... Не, така трябва да се води в самата игра. W, A, S, D. Значи напред, назад, наляво, надясно. F. Ти записваш ли си ги някъде? Идвам, идвам. Обаче, къде си ти? Спитам за една черта. Давам на бек. Или майко, една бек. Граната ще ми свърши ти рада. Over here! Давам на бек. Бате, тука мене са... С лопата ме. Коня, ти искаш там да дойдеш. Искам нормал. И... Е време да се запъркам ефекшен. Плешивеца започва. Плешивеца ли? Да, гедра ми е плешив. Да не решава там? Не. Не искам да казвам нищо за играта, но играта е игра, когато бях малък още, преди да се запознава с метачите. Надявам се да съм по-добър, отколкото бях тогава. Някаква версия на Hitman. Тук се опарям някакъв кълъв. Играл съм. Звати си втория патрак. Играл съм я. Зависи коя версия. Първата още. Да, сега някаква друга. Аз си да няма. Тук ме гони нека. Тази версия е яка. Да си бях изцелил мафия едно. И ние съм я превъртал. Коня такова. Един от твоите всъщност се предателя. Единият главници герой да не се казва Линкъл. Ще помня имената. Че тази версия на Хитман има много яка графика. There's some dynamite in a room near here. Use some of it on this blockade. Quickly, there's not much time. Играта е брутална. О, тук трябва да сложа някакъв динамит. Ясно, значи ето също трябва да предам. Време да се запъркам в екшена. Боже, аз разминя по-бързо това оръжие, бе. Що е толкова бързо? Боже, как се бяга бързо? Винаги би трябвало да е шифта.
всички игри Shift-а. Да, но в тази версия на Hitman не знам как е. А! What the fuck, той ми подава като туториал. Някакъв баркод на гърба. Какво се тук, какво се прави? От тя да прави се, бе. Има ли нещо? Да. С буса ли трябва да влезна, не знам. Не си ли изпълняваш? Е, па. Току, що се прецаках? Пайта на Shift Run, окей. Това се е само запалил тук като статуята на свободата. Аз какво се става? The reinforcements, and I thought I'd been in the army a long time. Listen, this area's already lost. Everybody is either escaped or they're dead. Oberleutnant Jonas Zimmermann of the 6th Corps, 8th Army. I've an urgent delivery for the Field Marshal. Well, the officers have all been evacuated to Fort Stern. You should come with us to the field airport. It's close enough.
and find yourself a pilot to get you there. We're supposed to rendezvous with our train crew. They'll be passing nearby. Find another squad soldiers. Значи ще има още солджери. Checkpoint, saving progress. Супер, няма съм сам. Бях сам до една степен, вече няма съм сам. Остава сега тук, да видим и кой са лица. Али ще ви какво стоя. Те, още един умряха. Тук някой бие ли се? Аз пейс. Боже, аз стрелям от германците, разбираш ли? Айде сега, на къде трябва да стрелям, то тук аз обърках на... It's clear. Знаете ли какво ще мина с снайпера, защото по-лесно да се стреля с него. По-лесно се вижда на къде просто има и къде просто няма. Але, сеси си. Защото, нали, сеши се. А ти имам чувството, че тия тук няма да издържа дълго. Тия моите диаманти. И на къде съм ся? Тук е някакво влакче, няма ли бе? Нещо не мисля, че тук само за затворено в тази станция. Ето, айде. Един път да ме пълно. Ако се пиш... Ууу, джингъл бел. Знам, че не е джингъл бел, но аз не му викам. Значи, уважаеми зрители, научих се да стрелям с снайпери до втората световна война ли да. Това е някакъв вид снайпер, едно време ще. Сега е момента, в който аз слушам на това вече. Майко... Аз ги младя. Аз ги младя. Ти ги младиш там, а аз тук се опитвам да се... Познайте кой е най-добрия. Аз. Тате, аз тук си бия някакви хедшоти, разбираш ли? За 100 снайпер. Радни си чутурата, бе, приятел. Шахта за да заедам. Въпрос, аз тук ако ударя някой от нашите, ще му направи ли нещо? Ооо, перфектно си. Ай. И в тази точка. А, това пред мен точно. Защитавай ме, бе, немец. Видя. Един. Значи, уважаеми зрители, играта ми харесва вече. Честно ви казвам, не е страшно. Айде, още трима. Мой, предлагам да се скриеш. Някъде тук е много щитима, ама ще ме надупчат, къде ми е хила. Аз тук, брат, правям машин гън хилчат за това. Заради, бързо! Това е хитно, да е за това. Сега съм много добър. Филма е много як на
ако си гледал филма на Хитлер. О, да. Те имат много по-яко оръжие, искам да ги взема. Мисля, че ще мога да спестявам батони, ако ги целя в главите ми. Мога да спестявам поне малко батони. Ама ти не нарушаваш батони. Само не знам как да им взема оръжията. Някой ме цъфна от хаста. Да, е, има е тук някакви... Защо? Просто не отидем там, алти имам и... Както си ранки по един по една. Сега в момента в... Клиар. Гледаме, аз би искам лъжията. Как мога да ви взема лъжията, момичета? Аз ли малко няма да имам патрон? Ще остава другото. Не така, как се взема лъжията? Да, уважаеми зрители, аз правя сейфка и тука. New save. Сейфи. Така, сейфам си играта тук, уважаеми зрители. И пролока, мисля, че ще го мина следващия път и така. Ако ви е било интересно, оставете палец нагоре, абонирайте се, потресете, влезете, коментирайте, дърбара. И така, аз бях Митечето БГ, това беше... Некровижен ли беше? Нещо от сорта, така че да. До следващия път, уважаеми зрители.